Здравейте, будни хора! Наш приятел е пострадал, паднал е високо от някаква стена в зала. Има счупен таз, много загуба на кръв и е в Пирогов. Отивам да даря кръв, както много приятели. Пепи ще дари малко по-късно. Казаха ми да отида в военна болница и да даря там. Сега ще отида да видя какво е положението и така, ще даря. Отдавна не съм го правила. Последния път беше на друго място, в някакъв централен център за кръводаряване. Така, ето го мястото. Сега ще видят къде точно, защото аз точно в този център не съм дарявала кръв. Ходила съм на друго място, но сега ще видя къде. Ще попитам на рецепцията там. Хидратирам се постоянно, защото това е много важно преди даряването на кръв. И за всеки случай една маска. Не е тука. Не, това е поликлиниката. Добре, сега ще видя къде би трябвало да е входа на това място. Ще попитам този човек. Здравейте! Търся мястото, където се дарява кръв. Там на главния ход. Там където парапет, където има се влизане навътре и там ги питайте. Защото ли беше на спешното, сега дете на главния ход ги питайте, те ще ви кажат. Добре, благодаря ви. Днес е събота и е много празно навсякъде. Хайде да видим тук. Здравейте! Търся къде се кръводарява. При нас, вътре във вътрешността, се пускат хора. Добре. Искате да отидете за кръводаряване? Да. Дайте лична карта. Добре. Излизате отвънка, отляво. Двоетажна постройка. Заобикаляте, на гърба е входа. Там коментирате за кой пациент, къде е болния ви, който има нужда от кръвта. Добре. Преди да дадете, за да можете да ви кажат дали работим или не. Нека да обясня на госпожата. Да, много ви благодаря. Няма нищо, заповядайте. Така. До тук добре. Търсим бяла сграда. Отвън. Извинявайте, кръводаряването тук. Да. Тук вляво и тази сграда е, която се вижда. Благодаря. Извинявайте, това опашка за кръводаряване ли е или просто да влизаме? Да, добре. Така. Хопа. Здравейте. За кръводаряване? Да, кажете. За коя болница само първо? За Пирогов. Значи, предупреждаваме, ако ще се иска кръв, предполагам, че ще искат, ние не осигуряваме кръв. Ще ви издадем документ, но на ваша отговорност. Не ви връщаме, просто ви казваме. Ако се наложи кръв, не сме длъжни и няма, защото все пак такива са нашите правила. Аз ще кръводаря, пък където отида кръвта, все ще е полезна. Да, става въпрос, ако сте за конкретен човек, нали? По принцип съм за конкретен човек, но доколкото знам, доста хора са се явили за него, така че съм спокойна. Но кръвта остава при нас, да знаете.
Добре. Защото не се знае, ако се окаже с рядка кръвна група, имаме заповед при нас, кръвта остава първо се задоволяват нашите нужди, после ако има нещо, се дава на други. Добре. Така че затова ви предупреждавам. Добре. Ето там една декларация. Така или иначе ще отиде по предназначение. Разбира се. Да. Така. Почвам да пиша. Обърках си собственото име. Днеска 5 или бяхме? 6. Ще ви вземе кръв за хемоглобин и кръвна група. Ето къде е тест. Тиснете тук и задръжте. Долу, вие кръвна група А ли сте? Нулева положителна. Нулева. Си регистрирана като пациентка. Обаче си само с имена Найденова без Кушлева. Са Кушлева ли да пише? Вече съм Кушлева, да. Така, Милослава Петкова Найденова директ Кушлева. Да. Благодаря. И двете неща. Здравейте. Моля? Предишната жена я върнаха. Не знам. Имаше една преди. Така? Да, си стави нещата на стол, към този кръвар. Добре. Там ще звелява, тя ще ми види сега. Да. Ако не се лъжа, тази жена. Може би трябва да Самото кръводаряване. Да. Поне на 3 човека се помага, когато се кръводарява. Нали, цялостна кръв почти не се прелива. Изготвя се тромбоцитна маса, еритроцитна маса и плазма се отделя. Да. Тоест, най-малко на 3 човека може да се помогне. Да, да. Полезно е кръводаряването, стимулира се костния мозък, образуват се нови кръвни телца. Да. Така че е полезно. Да. Няма страшно. Няма от какво да се притеснява човек. Да. Кои групи са подходящи? Ами то е според зависи, според нуждата, която по принцип отрицателните са по-редки кръвни групи. Да. Но според нуждата, нали, малко относително е така, коя кръвна група е по-редка. Да. Спомням си, че аз преди години, докато бях студентка, ме върнаха, тъй като бях 45 кг. Над 50 кг трябва да е човек, за да даде това количество. Да. Това запомнихме вече. Мога да дарявам. Друго важно нещо. И човек трябва да е здрав. Да. Нормално. Да не е пил алкохол. Да. И да не приема медикаменти. Да. Трябва да е здрав. Да е здрав.
и също никаква активност физическа на самия... Самия ден, който... И в самия ден. се прави кръводаряването. Кои храни са подходящи за добра кръв? Ами трябва диета да се прави. Да. Сега нали, хемоглобина трябва да е малко са завишени при нас стойностите за самото кръводаряване. Над 135 трябва да бъде. Да. И така. Няма нищо страшно. Да. Малко психология е даряването на кръв, така че... Да. Абсолютно нищо страшно и е хубаво, мисля, че всяка година по един път, нали така? Е добре, или? Ами мъжете имат право 5 пъти в годината, понеже при тях е по-висок хемоглобина. Жените имаме право 4 пъти в годината, малко по-нисък ни е хемоглобина. Значи може да по-често. 60 дена от даряване до даряване време, нали, за да се възстанови качествено. Да. До 2 месеца се възстановява качествено. А количествеността същия ден си има. Да. Ами, значи то си е полезно... Вечности, като се пият деня след кръводаряване, се набавя количествено. Супер. По-често ще го правя. Да. Аз повече от една година не съм кръводарявала, но може би 2 пъти годишно бих го правила, то даже и 3. Да, едно боцване, обаче пък помагаш на някого. Смети си сега пръстите, готова сте. Добре. Това ли беше? Това беше. Ето, мина. Докато се приказваме. Добре. 2-3 часа държите превръзката. Добре. Искате ли вие сега една анкета да попълните? Да, добре. Да си върнем. Да, разбира се. Много благодаря. 2 часа няма да сваляте превръзката, 1 час поне да не пушите, да не шофирате веднага, 3 литра течност и много пиете, сод, вода и ранка, каквото можете. Без физическо натоварване, до вечера може бира или червено вино, ама да не е концентрат, не е задължително. Значи с всичкото, което казахте, ще ми е супер лесно, защото нищо от това не правя. Понякога пия малко вино, ама много рядко. Но... Да. На боговете. Да. За кръв. Да. Чашка, примерно. Да. И така. И тук е една анкета и аз да попълня. Добре се чувствате? Да, благодаря ви много. Готова съм, аз благодаря. Сега лекичко ще пуснете краката на страни. Добре. Пускам ги. Така. Какво е това? Това е покъпителна закуска на всеки дарител се полага. Добре, ето химикалчето. Добре. Я видим. Тук имам подаръчка, да. Добре. Добре, за вдигане на силите. Добре. Сега ще наблегна на водата. Довиждане, благодаря ви. Довиждане. И на вас, мерси. Да. Не беше сложно, беше много ползотворно. Жената каза много ценни неща, хубаво е да ги запомним и значи спокойно може да даряваме и 2-3 пъти годишно. Грижим се по този начин както за нашето здраве, така и за хора, които имат нужда от кръв.
Сега ще извадя съдържанието на този пакет, който получих. Значи имаме шоколад, бял шоколад, русенско варено, още едно русенско варено, сокчета, вафличка, количка, едно малко ретро шоколадче и някакви тук захарчета и това е някакво кафенце. Добре. На харизан кон не му се броят зъбите.